цялото нещо да се случи и иска сега да ви сподели супер конкретни тактики. Първо той, след това с Владо, какво реално правят в частта видеомаркетинг, така че благодаря. Само преди това много се извинявам, но искам силни аплодисменти за Аниела Цветкова, която е тук сред нас сега, моля ви. Аниела и Пламен са организатори за всичко това изобщо да се случи, така че... Супер! Да, няма да й даваме думата, на Пламен достатъчно. Петър, микрофонът е твой и сцената. И с Владо сега ще се карам още на стълче, заповядайте. Здравейте на всички, супер много се радвам, че съм тук и ще говоря за една от любимите ми теми, видео. Всъщност това е една от специализациите ми. Наобщо казано, ще споделя малко тактики за видео в интернет, които конкретно може да приложите още след презентацията, някои от които може би знаете, други не. Заедно с интересни примери. И втората част ще говоря основно с моят гост, лектор Владо Карамазов, който аз всъщност присъствах на една негова презентация. И той е така, изненадаме с познанията си по диджитал и всъщност колко Digital Native разсъждава като човек. За мен, накратко, някои от вас може да ме познават, други не. Вече над 10-11 години се занимавам с дигитален маркетинг, преди това с пиар и комуникации. Дълги години бях партньор и работех в една от водещите дигитални агенции Interactive Share, където натрупах голяма част от опита си. Тази година основах нова моя компания PV Digital, която се занимава и с дигиталната трансформация, видео, Salesforce и така нататък. Оптимист съм, фен съм на планините и всъщност моята най-голяма кауза е опазването на околната среда. Вярвам, че това е най-големия проблем, така че апелирам всички в залата, наистина бъдете по-осъзнати с действията си спрямо околната среда. Втората част ще бъде с, няма нужда от представяне, Владо Карамазов. Така, да започнем направо с малко статистики и тенденции за онлайн видео. На първо място ще ви помоля всички в залата, затворете си очите за около една минута и си представете, че трябва да помислите какво е вашето видео. Не, затворете си очите всичките. Нали, не един-двама човек. Моля ви, наистина. И така, сега както си затвори очите, няма да медитираме спокойно. Представете си, че създавате видео за вашия бранд, за вас самите, за личност, казва или клиент. Какви са първите няколко секунди от видеото? Ето аз си представям, че създавам видео за новия ми бизнес, например, в момента. Каква ще е целта на видеото? Помислете си добре. Представете си, визуализирайте си го, просто се опитайте, така да се каже, да си направите един брейнсторминг сами към себе си. Какви са първите няколко секунди, първите 3, 4, 5 секунди на видеото? Така, някои от вас вече може би имат представа. Направете това упражнение за повече от една минута. И защо всъщност казах, че първите няколко секунди са ключови? Според Facebook статистиката е, че средно човек на мобилно устройство фокусира вниманието си около 1,7 секунди. И всъщност в момента потребителите са тези, които бизнеса трябва да догони. Всичките реклами, всичките видеа, които са в фида, в Facebook, Instagram, VBox, YouTube и така нататък, и така нататък, хората все по-малко успяваме да им приковем вниманието. Затова е по-важно от всякога да създаваме качествени видеа и истории, които наистина привличат вниманието. Мобилното видео, трендът е брутален. Аз всъщност от 6-7 години, може би и повече, още от тогава ние в агенцията започнахме много силно да натискаме на създаване на съдържание специално за диджитал. Тъй като до голяма степен и в момента продължава, TV е основен играч на българския пазар, знаете, но спецификата при TV видеята и диджитал е много различна. А виждате всъщност мобилното видео, само какви са тенденциите, какви са ръстовете, това е статистика на eMarketer. И всъщност една друга статистика на ЯП. Както виждате в Европа за H1 2018, виждате ръста всъщност 10%, 25,7 милиарда инвестиции в интернет реклама в Европа. Всъщност един от основните драйвери за този ръст, това е видеото. И най-вече мобилното видео като част от дисплея рекламата, която расте и ще продължава да расте. Така че видеото всъщност много подпомага ръста. Вижте статистиката тук за... В България горе-долу, последните данни официални на ЯП, не знам кога ще излезат новите, но всъщност вижте, доста голям дял има YouTube, Facebook, където всъщност голяма част е видео, дисплей реклама, където също и българските пъблишери, NetInfo, Nova, Economedia и така нататък, отново също акцентира доста на видео. Сега ще ви споделя 5 тактики за видео в интернет, които може да приложите още сега. На първо място създайте видео стратегия в началото. Тоест, когато говорим за видео, трябва да разберете едно важно нещо.
видеото вече не е просто тип съдържание. То си е съдържание, което може в много различни канали да експлоатирате, използвате и всъщност то вече да е в основата, а не просто да е нещо поддържащо за вашата кампания. Така че помислете наистина какъв тип видеа ще работят за вашата аудитория, клиенти и бизнес. И планирайте вече типовете съдържание, категории и тук да споделя да акцентирам на бюджет. Тоест, хубавите и качествени видеа не винаги изискват огромен бюджет. Най-важно е идеята, естествено изпълнението. Както може да направите видео за Digital с 20 000 евро и да се получи много кофти, така може и с 200 евро да направите някакви чудеса. Тук не говоря за реклама и за изработка. Използвайте различни канали и формати. Сега ще ви покажа тук всъщност две реклами, които моят приятел Велизар Визо, може би го знаете. Един от бизнесите му, те с неговия партньор работят директно с Facebook и заедно с Facebook са разработвали част от тези креативи. Може да видим дали ще се пусне само видеята. Не, миналия слайд, ако може. Да. Да, тези видеа ще може да се плейнат, само да провериме. Аз откликира ли ги, пускам или вие? Да, ми нещо се бъгна това малко. Така. Както и да е, може би няма да се пуснат, ако може вие ги пуснете, защото тук не тръгват. Да. Да, ето всъщност това, което виждате в момента. Два примера на Nestle, една от компаниите, които най-много акцентират на видео. Значи, наобщо казано, когато правите видео за Digital, е добре да се фокусирате върху една цел и едно послание. И след което да акцентирате на бранда и на продуктите по такъв начин, че още в самото начало да граднете вниманието на аудиторията. Защо е важно още в първите 3 до 5 секунди да се покаже бранда? Защо според вас? Защото, както видяхте статистиката, хората обръщат внимание основно в началото на видеото. Тоест, колкото по-дълго е едно видео, толкова повече изгубвате от вашата аудитория. Затова е ключово да използвате това, да акцентирате още в началото за бранда. И основната разлика между TV и интернет е, че всъщност в началото телевизията се стреми да направи един завладяващ креатив и накрая да дойде пак шота, бранда, посланието и call to action. Докато в интернет това нещо трябва да е буквално, да дойде в началото и след това вече да разкажете историята си. Така. Сега, нещо, което е много интересно, искам да ви споделя. Спазвайте основните правила и тук ще ви кажа всъщност на този слайд е същината, всички съвети, които дават Facebook и YouTube. Аз съм участвал в специален уркшоп преди 3-4 години, може би беше, който ни правиха от YouTube за създаване на digital видео съдържание, успешно digital видео съдържание. И тук всъщност съм се опитал да направя едно обобщение на най-основните правила, как да създавате в момента качествено видео за интернет. На първо място, включете бранда и продукт. Второ нещо, опитайте се наистина да създавате видеята с някаква конкретна цел. Тоест, всяко едно видео е хубаво да има някаква конкретна цел и тя обикновено да е една, не 4-5 цели. Създавайте видеята така, че да се разбират и без звук. Защо? Защото 50-60% от потребителите започват да гледат видеото без звук. Тоест, вие ако заложите на видео с voice-over и нямате субтитри или супери, тип по-големи надписи, напомнящи, помагащи, които да излизат с креатива, вие ще загубите голяма част от аудиторията, те няма да разберат вашето послание. Използвайте правилните формати, като тук долу виждате, това е един слайд от Facebook. Виждате всъщност на самия телефон най-класическото видео. Всички професионалисти, филмейкъри, дълги години създават видеа, които са хоризонтални. Обаче, нашите телефони всички са вертикални. Така че, вижте всъщност хоризонталните видеа каква малка част имат. Квадрата вече всъщност, това ви препоръчвам, като може би универсалния формат е квадратен. Защото се вижда добре и на десктоп, и на мобайл, взима голяма част от телефона ви. И вече отиваме на вертикалните видеа, които са за сторита и Facebook Newsfeed. Бъдете кратки. Нали, доста се спекулира
и се говори в нашия бранш, създавайте кратки видеа за диджитал. Нали? 3 секунди, казват някой път Facebook, 5-6 секунди YouTube и така нататък. Факт е, че наистина до голяма степен аудиторията държи няколко секунди, по-голямата част. Затова първите секунди трябва да са ангажиращи, така че те да искат да изгледат частта от видеото. И наистина, буквално аз ви съветвам, създавайте видеа, които са таргетирани спрямо кога и как ще ги гледа потребителя. Нали, когато човек отива на работа и е в метрото или в някакво задръстване, за съжаление, аз все повече виждам хора, които задръстването, като светне жълто, спират колите и си отварят телефоните. Но когато сте в метрото или се разхождате или стигате от точка А до точка Б, вие консумирате съдържание, докато не се наложи да направите нещо друго. Тоест, докато ви дойде спирката или така нататък. Тук ви трябват кратки видеа. Когато вече имате след работа, почивки и така нататък, вече може да гледате по-дълги видеа, защото си разполагате с по-свободно време. Четвърта точка, бъдете креативни. Тук ще споделя примера с Гари Ви. И най-основното нещо, което той прави, е следното. Той създава, не знам дали сте виждали, колко много различни видове видео създава. Всъщност той прави следното. Да речем, представете си, че вие сте бранд, който снима TV реклама. Тази TV реклама обикновено може да се снима 1, 2, 3 дена или много дни на различни локации. Представете си, че вие се възползвате и от това заснемане на рекламата, вие после създавате микросъдържание за диджитал, т.е. много наброй кратки видеа, които вече всъщност от големия клип може да създадете 20 сторита, 10 видеа за Facebook, 15 видеа за Instagram, 5 видеа за YouTube и така нататък. Така че съвета ми е, планирайте сценария и организация на всякакъв тип съдържание, което може да използвате многократно. Тоест от един снимачен ден, когато говорим за диджитал, не дейте да създавате едно видео, създайте 5, 10, 15 видеа. И използвайте видео едитър или филмейкър за топ резултати. Тоест видеото в диджитал наистина може да снимате и сами, има доста софтуери, но вече ако искате да го направите много по-лесно и бързо, използвайте видео едитър или филмейкър, или ако работите с агенция, естествено те ще го направят. И пета точка, и може би най-важната, създавайте видеосъдържание с цел да сте полезни. Тоест, когато ви накарах в началото да си представите видеото за вашия бранд, помислете по какъв начин, дали може да сте инспириращи, забавни, ноу-хау, експертни. Какво е добре вашия бранд да каже и от какво ще се интересува аудиторията. Помислете дали, примерно, анимираните видеа, както в случая този пример, който сме направили ние за наш клиент преди време. Виждате анимираното видео. Всъщност тук кейс е много интересен, защото имахме, казваш, че децата не обичат много да си мият зъбите и ние направихме всъщност песничка с героите на бранда, която като си пуснат, която може да се пусне с подкрепа да насърчава децата да си мият зъбите, сутрин, вечер и така нататък. И всъщност Motion Design е един много добър пример с анимирани видеа, как може ето в момента без звук, вие разбирате какво се случва. Тоест Motion е, това е универсален език, който докосва хората по начин, по който вие може да предадете едно съобщение на аудиторията, без да има нужда дори от звук и текст понякога. Друг пример, който ние направихме много успешен, и вече всъщност Google, Facebook и много други компании натискат натам, е Brandlift. Тоест, да, правиме видеосъдържание, рекламираме го и в един момент достигаме вече до аудиторията. Но, както знаете, всеки един рекламодател иска да разбере повече от това колко души е достигнал. И затова тук, например, с Google направихме една Brandlift кампания, която за нашия клиент Velux създадохме монтирани видеа, които размерихме примерно за Facebook и Instagram. От хоризонтално видео направихме квадратно и вертикално, сложихме супери надписи и акценти, така че над половин милион достигнати потребители и всъщност по-интересната статистика, view through rate 40%. Тоест, гледайте колко души, това е много, много важен съвет, гледайте колко души гледат видеото ви до края. Стига толкова с моята част. Сега да я покажа на сцената Владо Карамазов. Добър ден на всички. Да ще оставям фотоапаратчето. С който ще си поговорим така доста интересна дискусия. Започни от там,
първо ти, какъв опит имаш с видеята за интернет? Как правиш, къде ги разпространяваш? Първо искам да кажа, че какво нещо е живота. Вчера играх на сцената на Народния театър, сега съм на Webit и говоря за някакви дигитални неща. Просто аз съм много любопитен човек и се опитвам да се развивам в различни области, да си поставям някакви нови предизвикателства. Това, което ме покани Пепи да говоря за тези видеа, аз искам да за тези тук 15 минути да ви кажа, че всъщност да, вие сте компании повечето, там нещата се случат по-трудно, но нещата не са толкова сложни. Нещата са доста по-прости и според мен всичко започва от там, кой с какъв талант го прави, с какво желание. Независимо дали видя, снимки, постове и всякаква друга работа. Аз го правя с изключително много желание и много експериментирам в тези социални мрежи. И чрез експериментите стигам до някакви сериозни резултати. Аз виждам каква е ефективността на това нещо за моята професия и оттам просто не се страхувам да се провала, да търся и така нататък. Колкото до видеята, правил съм доста експерименти. В момента тече едно нещо, което го бях измислил по време на снимките на Дяволското гърло, последния сериал. Направих един видеодневник, който ми отне доста дълго време. Но всъщност направих го видеодневник, защото всичко, което тръгвам да правя, е в главата си го подреждам как искам то да изглежда. И никога не правя нещо еднократно. Еднократното нещо според мен е загубено време и то не върши никаква работа. Винаги се опитвам всички неща, видеа, кампании да са дългосрочни и да се развият в продължение на 3-4 месеца. Това нещо направих, всеки ден се снимах от снимачната площадка, в момента ги пускам тези видеа и хората, това е единственият достъп, който те виждат какво се случва на един снимачен терен. Сериала много се гледа и самата нова телевизия в момента също и продуцентите по някакъв начин черпат от този видеодневник, което беше доста добре и за мен, и за самият сериал. Кажи още нещо. Сподели много интересно, като кажеш, ти си човек, който идва и от телевизията, и от театъра. Много е интересно, сподели разликата между TV и Digital, защото ние основно в нашия бранш това е, нали, делението на телевизията и всъщност с какво интернет е по-различно от телевизията по отношение на видеото? Смятам, че в момента хората смятат все още телевизията за по-така мощния, по-мощна платформа, но това вече не е така. Доста често виждам, че в интернет се пускат много семпли, грозни, тъпи, без въображение и без вкус видеа. Което е тъпо за мен, защото вече това е доста мощна платформа, особено сред малото поколение. И всъщност чрез едно видео, чрез един пост хората виждат какъв човек си, как мислиш, какво въображение имаш и какво послание искаш да дадеш. И всъщност в момента аз съм се отнесъл доста отговорно. Дори смятам, че за телевизията всичко, което се прави с много време, много ресурси, а пък някакси изхващането, че в онлайн пространство всичко се прави много лесно, просто си вадя сега телефон и права здравейте, елате на театър други ден, в сряда, от 7 часа в Народния театър. Това е тъпо. И всъщност там конкуренцията е доста сериозна в интернет пространство, за да забележат това тъпо видео. Преди с Захария Бахаров и Юлиан Вергов имахме компания, в която такъв тип видеа се опитвахме ги да разчупиме, усмивайки нас, пак под някаква много дълга платформа, която бяхме измислили, да се представяме, аз примерно съм здравейте и тук има зелка, тук има тиква, това е Захари Бахаров, това е Юлиан Вергов, някакво чувство за хумор, така ли, че ние сме актьори, нас са ни учили на въображение и ако ние не го вкараме дори в дигиталния свят, много жалко би било. И всъщност винаги се опитвам да вложа максимум въображение, енергия и също така много време. За всяко едно нещо, което правя, ми коства време, но след това пък много се кефа, когато резултатите са на лице. А как се инспирираш? Имаш ли горе-долу някаква идея, когато заснемаш видео? Имаш ли конкретна цел първо или по-скоро на момента импровизираш? Ето казвам директно, нещата се случват в движение. Примерно с Nestle, това е една компания, една от компаниите, с които работя. Те създадоха един много готин проект през Създай класиката, в който проект всичко е свързано с канат личности, които пресъздават тяхното любимо класическо произведение. Там аз изпях една песен, за което първо ме беше много срам, на Йорданка Христова.
беше ме наистина много срам. Мислех, че това ще бъде пълен провал, но то не беше провал. И видях, че всъщност много лесно може да се достигне чрез музикални произведения, музикални клипове. Музиката много върви в социалните мрежи. И когато тръгна този сериал Дяволското гърло, там има в шапката, не знам, сигурно сте го гледали, една песен, която хората поудяха по нея. И ето аз моментално ми страхна, че аз ще я направя тази песен, ще изпея. Месец и половин се занимавам с това, с една моя приятелка, която е педагог по пеене, с записно студио, с... След месец и половин аз го създадох това нещо и утре ще го пусна, в петък ще го пусна, малко ме шубе, защото винаги също така човек трябва да разбере къде се намира, да има много точна преценка за това къде се намира. Аз сам си заснех видеото, защото не исках да бъде видеоклип. Евтим Милошев ми е приятел, можехме да вземе най-добрите камери, най-добрите режисьори, да направим някакъв мега видеоклип, но ме фана шубе, защото ако това нещо се случи, ще си кажа, то певец и певец стана. А пък аз не съм певец, аз съм актьор и всъщност това е поредна моя проба. Гледайте го това видео, да ви хареса. Малко наистина ме... Не бе, готино е, мисля. Така от сърце и от душа направено. Та всъщност аз всичко в онлайн пространство си го правя с сърце и с душа. Да ви кажа честно, малко актьорското майстор вече ми пописна. Станах на 40 години, 20 години там бъхта по сцените на всички театри и по всички сериали. И малко до тука ми дойде бъйгън. И си казах, че в останалата част от живота аз трябва пък да пробвам и друго нещо. Ето, с фотография се запалих, поддържам си моя сайт с снимки, фърлям много ресурс за там, за сайта, за социалните мрежи. И на мен това много ми харесва, защото тези, които се светнат сега, да подхванат това нещо, после ще бъдат сред първите редици. А тези, които все още смятат, че социалните мрежи и социалното пространство е зле или че не е кой знае колко важно, ще го закъсат. Според мен до 2 години. Сподели, когато говорим за... Да, интересна прогноза. Когато говорим за социални мрежи, в нашия бранш основно се въртат няколко имена. Facebook, Google, Instagram. Facebook, YouTube, Instagram и така нататък. Но във Viber ти правиш нещо доста готино и развиваш този канал, който между другото е доста силен в България. Разкажи с две думи, какви интерактивни видеото. Тук съм пуснал скриншот. Ние междувременно, да. Между другото, преди 7-8 години правихме такъв тип интерактивни кампании, в които избираш един бутон къв ще екрана на видеото и това е следващия. Ти си направил нещо много яко, заснел си видео. Да, вижте какво готино нещо измисли. Чак сапа, вече се фукам, че е готино. Ама мисля, че е готино. Шефан, аз карам мотор, сега като дойде лятото, ще направя една активация за 2 дни, ще си фана мотора и ще ги питам в кой град иска да ходя. И ще ме разкарат из цяла България. Мен това много ми е приятно, защото искам да видя, ще дам 3 опции, в които те ще гласуват във Viber. Има такава възможност, ще гласуват и в който град изберат, аз отивам. Снимам се там и кама са къде искате да тръгне, ще си взема някаква водичка, нещо такова и ще направя такъв тип активация. Което е, но на мен ще ми е интересно. Ако някой това ми го предложи, ще участвам и ще го гледам. Но нека кажа за Viber. Viber, хора, това са най-симпатичните млади българи, които работят в тази компания. Аз съм им голям фен, аз съм им дедо им, защото те са на по 20 години, аз съм вече на 40, но тези хора ужасно много ме зареждат, стана всичко преди 1.5 години, на тях им трябваше опитно зайче като мен, който има развити социални мрежи, да пробваме първо комюнитито, което стартира вече в пълна сила, след това чат-ботове, всички техни новости се пробват през мене, но е много готино, защото това са хора, които работят на съвсем друг... така, на съвсем друга чистота. Мен това ме впечатлява жестоко много и с тях правим изключително много активации, всякакви глупости. Едно от нещата, с които много се гордея, които ще тръгне до дни. Преди години, това е нещо много ново, да, между другото. Преди много време, защото ако мислите, че аз някои неща си измислям, но други крада, много пътувам по света, в Англия и всичко си чопвам. Просто човек трябва да има сетива да вземе оттам и да го преработи за нашия пазар. Аз мисля, че ги имам тези сетива. Всъщност много исках да направя собствени гифове. Нали, гифовете всеки може да си ги направи, но да си ги направи газарски гифове е нещо по-различно. Плюс това да са обединени под нещо и аз взех, че си направих заедно с Несле. На тях им го предложих, те се изкефиха на предложението и всъщност аз направих такъв пакет от гифове. Точно пък в този момент Viber също си разработват, понеже те до момента в платформата си взимат гифове от големите платформи, GIF и Tenor, решиха те да си направят пък собствена платформа.
платформа вътре в Viber. И всъщност в момента моите стикери, моите гифове ще са първите в директорията на Viber, които може човек там да ги намери, оттам да си ги ползва, да си ги вземе и така нататък. Много са готини, те лесно се правят, просто кажи човек трябва да има... процес за видеята, всъщност ще идват от... Ти си заснел видеа и всъщност... Ти си заснял видеа и с някой професионалист си ги монтирал на гифове после. Ето това, праз, настойка. Тоест ти сам си ги правил до голяма степен. Готино декорче, задължително. Намирате си готино декорче. Да е красивичко. Вижте, аз много обичам красотата. Грозотията много ме дразни. И искам всичко да ми е красивичко и да ми е готино. Защото аз, да, грозотията не я харесвам. И цак, готино декорче, гифчета, ала-бала, леко кафе-машината на Несле в единия ъгъл, защото, да, продуктово позициониране, леко и забавни гифове. След това обаждам се на моите приятели от The Smarts, които са жестока рекламна агенция. Те имат едно подотделение, което се занимава само с видеошут. Там едно готино младо момченце, фащат моите гифове, правим завъртулки, стават супер и в момента може да ги използвате всички гифове, след може би седмица ще тръгнат в платформата на Viber. Сподели за... това е доста интересна тема в момента в нашия бранш. Как правиш колаборации с брандове? Те ли се свързват с теб изобщо? Каква е формулата за успешните колаборации? Еми аз съм аз японска машинка, работя на 20 стана. Това компаниите го виждат и по някакъв начин, ето тази година ще работя с едни от най-големите компании. Дългосрочни договори за цяла една година. Като аз си ги измислям самите активации, предлагам им, те ги харесват и започваме да работим. Проактивен, нали? Това е нещо, което е важно. Всичко аз измислям, да. Това е част от нещата. Като сайта ми, vladimirkaramazov.com, е основно действащо лице. Всъщност, той е майката на моята така микро-дигитална система. Оттам тръгват много неща. Имам един блог, който се спуквам да пиша в него. И всъщност започвам да си измислям някакви проекти. Ето сега стартирам, навърших 40 години, измислих си го. До края на годината ще се спукам в това нещо, защото много сила ще ми грабне. Ще отразя 20 човека, които до 40 години са постигнали много в България. Ще отида, ще напиша текстове, ще ги снимам, ще направя някакви видеа за тях и ще ги представя в моя сайт. За цялото това нещо вече седи много голяма компания. Един въпрос. Когато говориш, ще снимам, ще направя видеа, нещо, което е между другото тенденция, в диджитал видеята доста често са нейтив, т.е. да изглеждаш натурално, да не са прани точно както ти каза от скъпа продуцентска компания. Вярваш ли, че този подход работи дългосрочно, щом си го подхванал? Аз защото много вярвам в нейтив подход за диджитал, т.е. хората искат да гледат реални неща, нали? Те не искат да гледат напудрените видеа с хиляди ефекти и така нататък. Да, окей. В интернет, че, в интернет. Да, обаче видеята да не са... да не са така на 2-3, разбираш? И дори да са с телефон правени, трябва нещо да са поизмислени, трябва да има някаква идея, трябва да има въображение, трябва да има някакво намигане, чувство за хумор. Не може просто така да си запава телефона и да си смятам, че съм направил видео. Мен плюс такова видео малко ме е срам да пусвам. Не, че не съм пускал съм, но ме е срам. Предпочитам вътре винаги да се прояви моето въображение и това какъв човек съм. И затова аз смятам, че успявам поради проста причина, че съм много прецизен и моята летва е много висока, съм си я дигнал за всичко. Всъщност опитвам се всичко да правя много-много качествено. Сега къде успявам, къде не успявам, но това ми е стремежа. И всъщност заради това може би успявам. О, дадоха ми още 4 минути, 4 секунди. Да, супер. Да, продължай. Ама аз вече говоря тук, скоро говоря, получавам, защото ми казаха, че... Да. Какво ми звъни, бе? Да споделиш няколко основни съвета за доста хора от аудиторията, те първо ще застават пред камера. Тоест много хора от маркетинг бранша и така нататък, собственици на бизнес, все по-често им се налагат те да се снимат във видеа. Нещо, което не е, така да се каже, професионалната им стихия. Сподели ти като професионалист няколко основни съвета за тези от аудиторията, които ще се снимат във видеа. Да, един път ми се наложи да снимам такъв човек. Той ми е приятел, шефа на Трансимпорт. Искаше да направи едно такова корпоративно видео, да поздрави всички хора от неговата компания. И между другото, с Юлян бяхме и така за 15 минути
Той се справи чудесно. Просто, знаете ли, да, естествено на мен ми е по-лесно, аз вече съм такава обръгнала маймуна, която изобщо ето сега тук заставам пред вас, после тия да снимам сериал, после игра представлението, това е някаква пълна каша, но и не ми пука. Въпрос, че на вас ви пука. Единственият ми съвет, не се обличайте с вратовръзки с костюми, като трябва да е корпоративно. Колкото по-дънчици, нормално облекло, толкова по-готино и хората не се дистанцират. Не рубувайте на клишета. Знаете ли, в момента, вие ако сте компании, повечето представители на компании, чувам, че има някакви такива, които давате маса мангизи за някакво обучение, как трябва да се говори, как трябва да такова. Това са такива глупости, казвам ви. Това е такава тъпотия. Защото тези всичките уроци, освен да направят от човек още по-голямо дърво, нищо друго не мога да нищо друго не свършват работа. Казвам ви, колкото по-естествено, дори да имате скороговорка, дори да използвайте вашата индивидуалност и не я криете. Тръгнете ли да криете, нещата стават, оу, то ми се прави на нещо и то се ви... Абе, кой ми звъни, бе? От сериала. Аз съм, между другото, тук за 2 часа и пак... хората, и това, което е, не шарете с поглед, фиксирайте се в една точка, много е трудно. Първо изберете си точка, в която да гледате, така изглежда, че сте обръгнали и че по някакъв начин не ви пука и че така, да не ви се ностри всичко, да не е така. Нарочно си го изиграйте да е така и всъщност да е отпуснато. И всичко да е отпуснато, не правете някакви движения, не рубуйте на клишета и колкото по-естествени, толкова по-добре, с шапчица нещо, ала-бала и така. Никога, и наистина, колкото по-честно, направете го от къщата си. Тук шефове има ли на такива компании? Сигурно им. Ама направете го от къщата си, от не знам как карате кола, а не тук сега служителите да й подредат бюро, не знам какво, да стане някаква тежка малумщина. Не. Ако е за социалните мрежи, колкото по-естествено, толкова по-добре. Иначе така готино, корпоративно, видно с размах, с дрон, мрон и така нататък. Е готино. И още един въпрос. Когато говорим за вече разпространение на видеята, т.е. как вече те достигат до твоята аудитория, и това според мен има доста голяма корелация с това колко съдържание ти произвеждаш, тъй като ти си доста активен. Смяташ ли, че е добре все повече и брандови личности дългосрочно да създават консистентно съдържание, а не само, примерно, заснех едно видео, това ми стига и така нататък. Да, задължително. Да, в смисъл, видеото е нещо, което се опитвам аз да кажа, видеото е нещо, което изисква постоянство в създаване на съдържание. Тоест не можеш да създадеш 2-3 видеа за година. И после след половин година пак, да, естествено. Точно. Примерно това моя видеодневник от снимачата е 45 видеа. И всъщност дългосрочни са нещата. И другото такова с 1-2 нищо не става. Те инфлуенсърства, това е голяма кретения, разбирате, защото компаниите разчитат на един пост и понеже най-лесно. Всички компании, напри там една снимка, те си правят така на часовника, цяк снимка и си мислят, че кой знае какво, а то това не върши никаква работа. Дори тази снимка да отиде там до някакви готини резултати, много важно. На другия ден хората не го знаят. Това трябва да е нещо постоянно и така. На мен ми е лесно, защото моят живот, както виждате, от сутринта до сега ми случи 15 неща. На мен ми е лесно, може би, защото около мен има много съдържание. Те дори ми казват, аз фотограф станах, защото снимам Юлиан Вергов. Да, ако е мога си позволи да снима всеки ден Юлиан Вергов, ми да, най-вероятно аз мога. И само такива хора са около мен, това ми е аудиторията и най-вероятно ми е по-лесно. Но всъщност човек трябва да бъде постоянен. Хванеш ли се с Фейсбук или с Инстаграм? Еми, хванал си се. Не може тук сега само за двумесечна кампания или за едномесечна кампания. Между другото, аз с тези компании, които работя, те искат да си развият профилите и аз там малко катастрофирам, защото то е само реклама. И да го разчупиш това нещо с някакво съдържание, такова готно, което... Сега, примерно, аз кремвиши и леки, за какво да последвам профила на кремвиши и леки? Аз не разбирам, наистина. Те, значи кремвирши и леки трябва да измислят нещо, дебати, якото, за да аз да ги последвам и да ги следя. И това е една трудна задача за хората, които поддържат тази страница на кремвирши и леки, разбирате ли? Ама то всички сме такива, са. Едно е да последваш сигурно моя профил, защото там има нещо, какво може би да видиш. Но на кремвирши и леки е трудно. И това е задача, която аз...
ако на мен ми я дадат за задача, на мен това много би ме провокирало. Защото ще е нещо, което ще е ново за мен и ще се опитам да му намеря цаката. А аз принципно това много ме провокира. Да, някой да ми каже, това не може. Казаха ми, че не мога да си взема куче от Русия, от най-големия развъдник. Аз викам, така ли не мога, след една месец развъдничката ми го докара на летището. Като във всеки филм трябва да има лош герой, нали? Да, айде, какво свършваме? Ами, аз искам да кажа, че според мен, Владо, си направим страхотен маркетинг монолог. Не знам ние какви актьори сме, ама ти си страхотен маркетолог. Благодарим за което. Благодаря. И на Петър аплодисменти. Той ме покани.